И здравейте хора, нещо видео с слушалки. Да, току-що преди 5-20 минути, може да се каже. Почнахме да играем, аз имам тима. Само ще хора съм, вижте ми името. Так. Изиграл съм един матч, но само ме disconnect now. Opponent found. Мисля си махна на слушалка, не знам. Може би да си я махна. Няма да имам право да си показвам лицето. На 160 на 100 абоната ще надкусвам заради кутията. Такова да е. Почвай да зареждаш. Трябва да си го зареда това. Тива батерия. Ако нещо стане, почва си ги зареждам. К78. Така леко да пуснем звука. Перфектно. Аз съм с Redmi. Чисто новия телефон, да знаете. Не че за друго, ама просто... Правоъгълен паралелелеле пипет. Бум, бум, бем, бам, бух! Леле, това видяхте ли го? Майко мила. Знам дали ме чуете, защото... Ще трябва. О, не! О, но! О, но! О, но! Фъгъла! Леле! Фъгълчето! What the fuck is that? Брат, това не си бърна чакайте нас. Защото не да съм. Гледайте, фъгъла. Фъгъла! Леле! Анкара, леле! Брат, това не е нещо толкова се радвам. Ай, го! Бум! Бум! Но така. Бум, бум, бем, бем, бем. Хора, ако вкарам от тук, трябва да се абонирате за канала. Добре, не. Не знам дали имах шанс въобще да го вкарам, ако бях Роналдо Ди Каприо. Ако имах Роналдо, не знам. Омага. Омага, бра. Ще ти чупалато. Жълт картон, знам. Знам, че има фаул. Направо такъв му сврях, че направо му сврях. Кик да бал. Кик да бал, бе. Кук, пам, бим, бим, бим. Undersec. Брош. Какво? Брош ли тук? По-скоро мен ме спънаха. Да се окаже, по-скоро мен ме спънаха. За какво ще умба като от? Ачо. Да, бабе. Ела да обядваш. Идвам. Ама сега снимам клип. Снимам клип след малко. Хора, след малко, като мина този матч си оправя графиките, защото са отвратителни. Майка му стара. Няма. Къде? Да. Това ще от 3 метра оттам. Толкова малко място, извинявай. Майко мила. Хора, сега снимаме клип, баба ми извика да ядем, но... Хора, да ой! Валде. Хора, вие гледате ли Анди Студио или Криската? Бабе, снимам клип, не мога. С какво? Снимам клип. Бум, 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 беям. Айде, спирай. Майната ти! Ама ти така ли ще ме досваш? Снимам клип, така че не мога са. Хора, сега отиваме да ядеме. Буквално съм с слушалки, тук хора шаям. Буквално шаям с слушалки. Шаям с слушалки, което... Да. Само, че играя матч в момента. Играя матч, ако не знаеш. Хора, ще си пусна гледната. Ще си пусна гледната нещо. Защо не ми дадеш едната слушалка на мене за моят GSM? Ама то могат да се свързват само на един телефон. Ако искаш да не е проблема, ама...
Не. Бум, бум. Старите не мога ли да ги взема? Ако искаш ги вземи, не е проблем. Вземи ги. Ама имат кабели. Да, с една слушалка ама работят. С една слушалка? Да. Що? Откъде да знам? Защото е щупена. Да. Кама с кабел. Не са като моите. Такива са хубави. Бе, се няма... Въобще няма ти ги давам, аре стига. Подарък? Това са слушалки за 100 или нещо лева. Сигурно. Кой Гол, ти гол. подари? Николай. Браво на него. И каза, чуе ти подарък, ама това си идваше или с телефона, или... Майното, няма. Брат, как се стигаше ръката, бе? Да, сега снимам клип, но казвай. Той е управител. И той реша. И заради това ти е подарил. Иначе знаеш ли кога? Ако си на някой друг. Да. И каза, Ангеле, не ги показвай на баба ти, защото ще ме отрепе. Така ли ви? Да. Ами ще го отрепам. What the fuck, човек? What the fuck, човек? Аз фромба като от... брат. Тъжмаш с глава. Чина? Да, ти си почивай, аз докато шаям след малко, защото ти имам матч. Парите, да намеря касовите бележки, да ги прибера. Спирай интернет. Спирай интернета са така, просвечни. Да, браво. Фак, дори гол нямаше. Но добре. Ако искаш, ти слушалката, за да чуваш. Не. Ако искаш, ми вземи моите слушалки. Очите си. Искам да пазиш всичко. Няма дете на този свят, който е унищожил толкова. Ти в книгата на Гинес ще влезеш като унищожител на всеки месец минимум по 2. Най-малко. Yes. Но, полиция, братче, аре. Ще играме такъв мач, да разигравах много вече. Това, що не го махнем? Аз в момента само ти кажа... Сега няма ли да ми... Тук сега ще ни гледа. Той там ме гледа. Кой? Хакера. Да има и камери в кухнята, мисля, че не знам. Не, мислиш, сложил е тук някъде, защото от тук ме снима. Ще има, аз сега ще хода на ощупа на Гарой. Ще хода. Чуй. Там ще престане и ще забавя тия улици. Чуй да виж какъв звук вадат. Какво е това? Тайжера ли е? Да. Топ! Дай го. Защо ме ги изключваш, връч? Бабе, защо ми ги изключи? И колко пари съм дала? Един път 135. И втория път колко беше? 50. Колко му даде бе? Фон? За миналия месец 100 и нещо дадах. Да, 100. 135. Да. А за сега, за дебития телефон, някъде с 35 лева и там другите щурти 50. Бабе, аз снимам клип. Значи, и това е 160 лева. Бабе, чуй. 162. Чуй. Да. Това чуваш ли го? Да. Това е от слушалките. А сега не знам по колко ще ми сложат на вече. Сигурно по 10 ля. 10 лева ма ще го изплатя. Значи, ти искаш да ми кажеш, че ще дадеш 2000. Дирекшен ще ги дадеш. Гол. Анкара гол. То се кръсти Уейс Мобайл, брат. Защо се кръсти FC Mobile или FC? Бум бум бем бам бем. Бум бум бам. Добре, бе. Всички пари ми Sprinkles.
Ангеле. Търн. Опа. Бандаж! И говориш пред хората, няма какъв въобще да я търсим баба ми. Не, имам да ня искам. Може да говориш такива работи? Какво до някъде така? Ама наистина ли е така? Я ми кажи, наистина ли е така, ако е наистина да знам какво да правя. Сега на 14 ще те изгона от нас и ще ходиш да живееш в моя апартамент. Кой? Моя апартамент. Кой ще живее в това апартамент? Ти. Защо? Защото не те ще. В твоя тук на... Да, до мен ще си. Не. Иначе аз си хода. Как ще си ходиш? По кой начин? Си хода На 14 години можеш да отидеш. в моя си апартамент. Да. Супер. Един ритникъл газал, обаче ще ми висиш тук всеки ден. Да. Баби, какво готи бе? Нещо вкусничко ли? Нали знам каква мазна гана си, когато искаш нещо. Бум-бум-бам-бам! Аз нали кажи тук картата. Да. Den Champions League не, брат, не. Защо не е? Не, това няма да гледам матч. Само превъртам, че... Лига. Охо, Саш тук ще вземе един Как спорт. може да ги няма? Прибираем ги, Бруслин. даде и аз ги прибирам. Join, брат. Welcome to the Legas. Join, create. Join, level 11. Level 11, level 8, level 14. 14. Защо? С парите ги прибрах. Reward. Quest. Leaderboard. Майко. Аз съм ги изтърсила като пъщах в Kaufland. Кои пари? Не пари. Бележките. Те са много ценни. Ровърс, който ни се падне, ще бъде от неговия отбор. Да видим. Не. Ай, ако беше мисия, караме ще. Бързо кръща този апартамент. Колко са пари скарахме? 1 милион и 500 хиляди. Сега сме от евро. Добре, да аз ги тук умишлено тук. Синьото. Как така да ги няма? Така, супер. Драл 5 Games. Team Euro човек, да, Gold Pass, така, Skills Games. Брат, не съм просто. Да знам как се играе си. 105 all round съм. На момента. Така че сега си имам вече моята раса игра, се гледаш игра в си моя. Бабе, не ли няма да ми взимаш телефона през нощта? Аз не си казвам ангел. Ти ходиш, крадеш нощно време, нали те фащам няколко пъти. Това е безобразие да крадеш баба си. Съвсем дал съм така, миня... И то отива и се лази, и лази при дедо си. Ой, да не го види. Какво? Това е уникум. Айде бе, Ангелия, вземи си храни. Чули ме? Заради това няма да ти взимам телефон. Заради това се ядосвам. Ама сега играя. Играеш. Спри за 10-15 минути, хъпни и играй после. Не да стане утре и тогава да играеш. А току-що съм го топлила всичко. Ще хапвам. Или хапвай така. Чао, чао.